потребители на YouTube. Тук при мен е Станито. Я пак, че не се видях. Здравейте, аз съм Станимир Русев. Участвам в моите клипове. Участвам в моите клипове. Представи се, кой ще правим днеска? Де да зна, ще играем на Титаник. Не, на Титаник аз вече съм играх и у нас вратата ми е отворена. Или ще дразим унази баба. Димка ли? Не. Нещо не толкова вълнуващо, ма. Чакай. Гадните го пляш на камера. И здравейте, казах ви, че ще снимам, казах ви, че ще имаме гости в този клип. О, обещах. Предпоследния ни гост, Батеве Цецо! Тук сме тримата глупаци. Да, че като ходих в ТТВ, имаше хотел, ама такъв 5-звезден хотел на име тримата глупаци. Много яко хотел, човек. Спа с всичко. Футболна топка. Айде, да. Айде да се вземем. Аре бе, клипът. Смяташ ли хората? Да, и ако някой пише местоположението си, аз няма го пиша. Да, и абонирайте се за мене, мога пак да ви качвам в... Аз ще качвам за хората, които не знаят, просто нямам интернет, затова не мога да качвам клипа. И нямаш памет много. Да, как ще качвам? Макар че имам YouTube канал, който още не съм качил. Нищо. Как се пишеш, господинчо? Станимир Русев. Но нямам нито един... И те, хора, кажете кой ще правим днеска. Да, ще се качваме на един камион. И утре ще снимаме ли пак, бе? Ето, захарна, изящия. Утре ще се качваме или пак? Май след малко трябва да се прибирам. Не, няма да се прибираш. Като свършим клипа. И да, стани! Утре ще идваш ли? Аре, ела да качваме още. Не знам, ето малко слети. Майната. Не знам, ако тази кучка... Майка, малко чак да напълня. Без глупости. Кокинцето. Коки. Не. Коки, ела се представи на камерата. Коки, камерата, Коки, камерата. Извините, ама тя не обича да я гледат. Коки, камерата. Моето момче, Няма да толкова пяди, бе. Ай, страх, бе. Страх, бе. Виж какви яки ушинца има, човек. От една кучета е страх. Ама понякога е злобно. Само когато се заплашиш. Какво правиш, ме? И за малко ми облиш камерата. Сладко. Да. Ей, Коки, я си покажи хубавите бутуши. Вау! Коки, сладката ми, Коки. Ще пускат Порша, по-скоро да се махам. Една немска овчарка ще пускат. Тя мене ме познава, ама е доста голяма. Тъско е много букукова. Това е... Същата грозно. И тъй... Пясък, вървим по пясък. Камиона е там, хора! Ей! Радвайте се, радост. Да. Да вляза още оттам. И хора, ще направим някаква игра. Искате ли да направим предизвикателства? Не знам. Игра предизвикателства, искате ли? Само без сапенки. Без удари? Не, да са цапане. Саймън каза. Как се играе? Спокойно. Не знам как да те снимам. Например...
Кога ще пускат немската овчарка, нали? Саймън каза да направиш нещо като предизвикателство. Ама подаръци, знаете ли как се играе, бе? Не просто. Ти? Ти? Не. Ами смисъл? Нещо като предизвикателство, нали? Сега ще го кажа. Примерно, аз съм дядо Коледа и вие си измислят, че казвате си примерно подарък, ама без аз да го чуя на ухо. И аз после примерно на Цецо казвам, който подарък си намислил, отиди при подаръка си и го шибни или целуни и такива. Разбрахте ли? Един път се играх. Качаме на съна камион. Ще не се скарат. Няма. Позволили ли са ми? Да, на нас. На мене не. Абе. И аз да сядам, защото нашите дъна. Това ма стресва. Сядай, че тук. Извука. Ама на тяло. Те. Да, бе, те се играят баскетбол. Ай, сядай ти, бе. И тъй, кой е дядо Коледата? Просъм! Няма да бъде на той. Не, няма. Кой иска предизвикателство? Кой иска Саймон? Не знам как се играе. Ами то се играе нещо като предизвикателство. Кой иска подаръци? Кой иска предизвикателство? Значи сме за Саймон. Просъм първи Саймон. Сигурно. Значи, тя се играе така. Аз ще седна тук Това не е като предизвикателство. за да може. Саймън каза да направиш това. Саймън каза да направиш това. Саймън каза да направиш това. Не ти. Предизвиквам Цецо. Саймон каза да си натъпчеш 5 големи солети в устата. Где да ги дъвчиш? Без да ги дъвчиш. Не мога. Ти си като щупени. Зависи да не са и толкова. Вижте, мога му стиснам главата. Колко са? Много. Малки. Добре, сега си ти, защото аз тебе предизвиках, сега който предизвикаш, после той. Айде, кой ще предизвикаш? Искам ти да отидеш да вземеш една... Без махане от камиона, воля, мързума. Може поне други също да могат. И аз напълно, защото се намирам няма да искам. Да. Няма да искам. Не, за мен е специално, защото снимам, да знаете. Не искам да слизам, защото снимам. И без това нашите да не навият. Тъй, кой предизвикваш, же? Теб. Айде, кажи. 7 минути клипа и бати. И ще очаквайте втора част. Това беше от мен. И до скоро! Кажете чао и вие, бе. До скоро. Чао. Чао.